Литовецът продължи сравнението на футбола и шаха, макар да сподели по-различно мнение. Not only with chess, but in в шах разчиташ само на себе си, но във футбола имаш отбор от хора, всеки със своите силни страни и проблеми. Мисля, че не можем да сравняваме футбола с шаха. Не трябва чак толкова голямо значение да се отдава на треньорите. Все пак играчите ще играят. Оставете футбола на футбола и шаха на шаха. Ако харесвате толкова много шаха, можем да направим една партия с Акрапович. А във футболно отношение се изказа доста ласкаво за треньора на ЦСК. Аз като по-млад треньор мога да се науча от Бруно Акрапович. Той е оставил доста сериозна следа в България, в Локомотив Пловдив и сега в ЦСК. И въпреки големия е залог бе категоричен, че предстоящия матч няма да реши първенството. След този матч остават още 12 мача. Той няма как да спечели първенството. Много е важен, но не забравяйте, че това не е финал на купата. Жалко, че няма да има фенове на трибуните, защото няма да бъде същото без тях. Сблъсъкът Лодогорец се сека утре от 15 часа в Разград.